Преди да се родите, той знае къде сте, кога ще се родите, къде и как ще живеете земния си път. Той знае бъдещето, настоящето и миналото. Зато и добре дошли на събранието ни. Това събрание не е дошло за не сте дошли заради мен. Ние всички заедно се събрахме заради нашия Бог Спасител. Амин. И аз вярвам, че Той има какво все още да ни насърчава, все още да ни изгражда, все още да ни показва и така ще бъде до последният ни миг на смърт. Никога един човек няма да бъде напълно знаеш, напълно познаваш Бога, напълно усъвършенстван. Все ще има нещо за учение, израстване и познаване на Бога. Но преди да започнем, знам, че сте минали трудна седмица, няма и как да бъде по друг начин, защото ние Божите деца винаги сме по различен начин атакувани, но Господ е с нас, за да се освободят сърцата ни, за да чуем Словото, да попадне в нас, и да се помолим, да хвалим Бога и да видим тази вечер какво Бог ми е вложил в сърцето. За да получавам през седмицата, когато отида на работа, моля Бога, Господи, дай ми Слово, да не бъде по-човешки му, да говоря моите си неща, философии и красиви неща. Дай ми това, което Ти искаш, каквото се нуждае църквата. И да видим това, което Бог е вложил в сърцето. Аз вярвам, че Той е за някого тук и ще насърчи. Аз вярвам, че Божието Слово е за насърчение, за изграждане и за да бъдем подготвени на тази. Нека да се помолим, да чуем, да направим няколко песни хваление, ще дадем възможност няколко песни да направят хваление, за да може да бъдем насърчени. Отче, идваме при Теб в името на Твоя възлюбен син, Татко мой, Исус, да Те помолим първо да ни простиш, Господи, за всяка една мисъл, действие и всичко, каквото сме направили против Тебе и против Словото Ти, Господи. Молим се, прости ни, освободи ни и дай ни, Господи, напътствие, как да вървим в тази земя. Всеки ден, ежедневно, Господи. Изграждай ни, изобличавай ни, укрепвай ни, хвани ни за ръка, Господи. И ако ни сме объркали посоката, пак ни въведи Твоята посока. Защото Ти си Бог, преди всичко си баща, а бащите, Господи, обичат децата си. Затова, Господи, че ни обичат и изпрати Сина си Исус, за да не погинем, Господи. Защото плътските ни неща водят към неправилни решения. Но Ти си Бог Дух, а Бог Дух изгражда и нашия дух. И ни даваш, Господи, духовно да израстваме, духовно да се градим. Слава да бъде на Тебе, Господи. Аз не казвам, че е лесно, но аз казвам, че Ти си Бог велик и за Тебе няма невъзможни неща, Господи. Даже, Господи, ние да отстъпим от Тебе. Ти не отстъпваш от нас, Господи. Даже ние, Господи, да и бягаме от Тебе, Ти не бягаш от нас. Пак си верен, пак си достоен и пак милостив към нас. Затова, Господи на силите, благодарим, че Те има. Благодарим, че Те има. И искаме, Господи, винаги да ни водиш. И в лесните моменти да не Те забравяме. И в трудните моменти, Господи, да не се отдалечаваме от Тебе. Във всичките ни пътища Тебе да признаваме, а Ти сам си верен да оправиш пътищата ни, Господи. Благословено да е Твоето име, моля Ти се за всички брати и сестри, тези, които са тук и тези, които ни дойдоха. Моля Ти се да ги благословиш, да ги привлечеш, да ги въздигаш, Господи, да познават Тебе, да смиряваш сърцата им, защото Господ на горделивите се противи, а на смирените дава благодат, Господи. Ние Те молим за тази благодат, която си Ти, Господи. Да, Господи мой святи, слава да бъде на Тебе. Сега издигаме молитва на хваление към Тебе. Приеми нас от хваление, Господи, нека бъде благоуханна миризма пред Тебе. И подготви сърцата ни и Словото си, за да попадне на добра почва. И да даде плод, Господи, стократен. В името на Исус Христос казваме Амин.
Нека пеем за нашия Бог, защото Той е достоен и верен Бог. Когато те издигаме, Господи святи, нечестивото, злото, неправедното бяга, Господи, защото Твоето Слово, Твоето хваление, тази радост, Господи, е като огън за тях. И нека Те моля, Господи, моля Те се,
да паднат окови в сърцата ни, които ни са правилни, да дойде радост на всяко едно сърце. Защото ние Тебе имаме, Ти си надеждата ни. А когато сме в Тебе, Господи, нищо не може, Господи, да се противопоставя. Амин, Господи, Едно.
Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос да ми води. И се изправи и проходи с радост. И славеше Бога. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос да ми годи. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос да ми годи. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос да ми годи. Най-мощното име, Господи, единственото спасяващо, единственото, Господи, което може да даде вечен живот. Само да бъде на Теб нашето. Велик си, Господи. Алелуя. Велик си Ти. Отдаваме Ти, Божи,
Пак е недостатъчно, за да издигнем Твоето велико и мощно име. Свят, свят
трябва да прекъсне. Още сега се прекъсне, да бъде трябва да прекъсне. Алелуя. Добре дошли на тези, които сега дойдоха, които не можаха човек да отреди. Ще намалите малко. Днескашната тема и слово, което е в сърцето ми, нека да изчакаме братите да се навъгръщат. От голямата любов. Аз от голямата любов чакам. Аз вярвам, че всяко едно слово, което излиза от устата на Божите хора, са за раздаване, изграждане. И когато е с любов, то винаги дава добър плод. Да, и да не знаем да грешим понякога като хора, защото не грешим доста често това. Има ли някой да не грешим? Ако има някой да не грешим, нека дигне ръката си, да ви даде рецептата как го прави. Има ли? Няма. Само един е бил този, който никога не е грешил. И ние го приемем име. Нали ни казвате вашето име? Исус Христос. Неговото име? Исус Христос. Много писано. Нека пак да го кажем. Неговото име? Исус Христос! Слава на Господа! Нарочно активирам, за да може да посее семе във вас. Защото знам, че семето, което посее, ще даде плод. И плодът ще бъде правилен. В понеделник, когато отидах на работа, аз преди да започна обясних, исках да винаги питам Бог, какво искаш, Господи, да споделя с твоите деца. Да не бъде моята човешка воля, да бъде твоята воля. Какво искаш да сподели, какво да им кажа. И по време на молитвата и през седмицата започна да влага в сърцето ми едно слово, което е в ръцете на злото е голямо оръжие. И то, Исус Христос дойде да разруши делата на дявола в живота. И как ги разрушил? Чрез истина, чрез Словото си. И когато ние разбираме истината и Словото на Бог, плановете на дявола се разрушават, почвайки от нашите умове. И започна да ви говоря за едно слово, което е за осъждение. Темата днес е осъждение. Или по-точно съдене. И ще започна с Евангелието на Йоан, 12 глава. Ще започна от 44 стих. Словото гласи следното. Йоан, 12 глава, стих 44. Стих 44. 44. Така. Почвам да четем. А Исус извика и рече: който вярва в мене, не в мене вярва, но в този, който ме е пратил. И който гледа мене, гледа онзи, който ме е пратил. Аз дойдох като светлината на света, за да не остане в тъмнина никой, който вярва в мене. И продължавам. И ако чуй някой думите ми и не ги пази, аз не го съдя. Защото не дойдох да съдя света, но да спася света. Амин. Нека пак да го кажа. Защото не дойдох да съдя света, но да спася света. Аз ще го кажа пак. Защото Исус Христос не дойде да съди никого в света, а да го спаси. Как човек, по-нагоре казва, за да не остане никой в тъмнина. Как човек може да остане в тъмнина? Да ми дадете едно кратко ваше мнение, преди да почна да получавам същината на Словото, за да вкарам в темата.
Как човек може да остане в тъмнина? Исус казва, за да не остане никой в тъмнина, който вярва в него. Едно мнение. Как човек остава в тъмнина? Как може да остане в тъмнина? Разбира едно мнение. Ако не се срещаш, не се срещаш. Бог казва да не останеш в тъмнина. Как може да останеш в тъмнина? Братко, едно мнение. Как човек остава в тъмнина? Сега не ми казва, ако лампата не свети вече не. Това не е тъмнината, която Бог възможда за нещо специално. Аз искам тази вечер да ви обясня. Бабо, как човек може да остане в тъмнина? Който ни познава Исус, с добро мнение. Погледайте тук семейство. Как човек може да остане в тъмнина? Само на бързичко. Едно мнение. За да не остане, казва в тъмнина. Ако не повярва в Бог. Сигурно да, повярва добро мнение. Кажи ми, кажи едно мнение. Ти да. Как човек вика, за да не остане никой в тъмнина, който вярва в него. Са били покаяни, за да какъв човек може да остане в тъмнина. Едно мнение на Бога. Когато го подводваш, питам тя, когато сега ще ти дам волята. Съм ти да вече ми сърце. И аз знам отговора, но питам тя. Добре? Нека да ни извиня, не съм. Това е много хубаво да ни са приели. Не ще разкажеш това знаеш. Как човек, как може тъмнина да остане в тъмнина? Ето? Антония? Едно мнение, може да объркаш, объркай. Кога казваме, сега ще ви подскажа, кога казваме има тъмнина в този човек? Ние не знаем дали вярва или не вярва. Не. Има, знаеш колко добри хора. Когато видиш злата омраза човек. Зато и казва Божието Слово, за да не останете в омразата, в злото, зависти, препирни, кърги, лукавство, за да не останете в тези неща, казва Господ Бог. Аз ви имам за това, за да чистите и да осветя вашата душа. Амин. И за този пример, как да ви покажа примера, на който Господ проявява любов, търпение към хората и ги съди, знаете историята за блудницата, която е била докарана пред Исус Христос. Спомните ли историята? Намира Савол. Осма глава. В това. Стих първи. И един ден докараха при Исус Христос една жена. Фарисеите, свещениците, които са били служители на Господа. И Исус Христос бил в храма с учениците си. Да го четем ли? Евангелието на Йоан, 8 глава, стих 1. Ето се. А Исус отиде на Елеонския и рано сутринта пак дойде в храма. А всичките люди дохождаха при него и той седна и ги получаваше. И книжниците и фарисеи доведоха при него една жена, уловена в прелюбодейство. И като я поставиха насред, каза им: Учителю, тази жена беше уловена в самето дело на прелюбодейство. А Моисей ни е заповядал в закона да убиваме такива с камъни. Ти проче, що казва за нея?
преди да продължим надолу да четем, ви го разбрах. Един ден, както си излезал в храма, свещениците, които знаеха, че той е Божий син, знаеха, че от Бога е дошъл, за да го хванат в лукавство, за да го хванат в собствените си думи, взимат една жена, която е била хваната в прелюбодейство, била с друг мъж, освен мъжа си, взимат я, носят пред всичките пред него. Носят ги, казват, учители. Ние тази жена я хванахме. Законът ни казва, че трябва да убием с камъни. Ти какво казваш? След като те са били свещеници и са я хванали на момента, защо не са убили с камъни и са докарали Исус Христос? Не, на място, където са били те. Където се е хванали. Те не са убили с камъни, ами са я докарали при Исус Христос в храма. Написано, ако ще убивате блудница, ще я изкарате извън града и този, който е свидетел, пръв да първи камък върху нея. В Моисеевия закон. А те взимат тази жена и я носят при Исус Христос. Защото си казват в сърцата, макар че са свещеници. Ако сега Исус Христос каже за тази жена, убийте с камъни, той не е Бог на любовта, той не е човек на любовта, той е просто като нас, като всички останали. Но ако каже той, не убивайте с камъни, проявете милост, той нарушава Моисеевия закон. Ще го накараме, ще кажем, че е богохулник, изменител, лъжеучител. За да го хванат Исус Христос в лъжа, носят пред него тази жена и гледат какво ще отгледа. Но те не знаеха пълнота. Разбираха, но не осъзнаваха, че срещу човек не са застанали, а срещу самия Бог. И направиха един грях. Знаете ли кой грях направиха в този момент? Преди аз да продължа да получавам. Ако някой ми отговори, ще бъда много щастлив. Кой грях направиха, когато докараха жената пред Исус? Първият път. Писано е да не изпитваш Господ, кой е Бог. Той Бог ли беше? Бог ли е? Кого изпитаха? И добре да изпитаха. Как го изведнъж, как го точно десятка, как го направи? За сетите ли беше? Невероятно. Направиха първи грях, задоха да изпитват Божия син. А е писано да изпитваш Господа, кой е Бог. И Исус им каза, тъй като познаваше сърцата и познава все още сърцата на всеки един, някой ден ще купи микрофони без кабели. Ако някой, който е пръв, който е безгрешен, без да има грях, пръв да първи камък върху жена. И тези хора, които дойдоха да донесат самата жена, гледали, обърнали са се, първи камък си тръгнали. Защото осъзнаваха едно нещо. И те са грешници. Така ли? И че и те са грешници. И тъй като който е безгрешен, няма грях. Първи да хвърли камък. Първи имали право да хвърлят камъни свидетелите. Но време. Според Второзаконие 22 глава, този, който е видял, той имал първи трябва да хвърли, за да може народът се смири. А свидетелите, виждайки сърцата си, разбират, че и те са грешници. И не може да хвърлят камък. Един от греховете, които направили нарушаване на закона, защото казвам, ако палите някой от прелюбодейство и двамата ги докарайте, а те взели само жената. А било грях неправилно. Виждайки това нещо, хвърлят камъните и си тръгват. Исус пише в земята с пръст. Става и казва следващото. 10 стих. Стих, същата глава може да
И като се изправи, Исус рече: жено, къде са тези, които те обвиняваха? Никой ли не те съди? И тя отговори: никой, Господи. Никой, Господи. И Исус рече: нито аз те осъждам. Нито аз те осъждам. Значи според закона трябва да бъде мъртва вече, а закона пак от него изследва. Нали така? Баща му, 10 Божии заповеди на планината, написа ги със собственият си пръст. На планината Господ написа 10 Божии заповеди. И когато той трябваше да отсъди същите тези заповеди, също пишеше на земята. Стефане, знаеш ли какво пишеше на земята? Какво пишеш? Милост и съд, а не живот. Същия този Господ, който на планината без 10 Божии заповеди казва да няма прелюбодейство за назидание, същия този Господ казва: милост и съд, а не живот. Аз ще стана жертвата. Амин. Така, и виждаме, че Бог казва: аз не те осъждам повече. Защо Бог иска вече, ще ви дам сега откровението, което даде сърцето. Защо Бог вече иска милост? Защо ни осъжда? И преди да ви обясня, един ден от Петър му казва: учителю, колко пъти да простя на този на брата ми, който ми съгрешва? И той му казва: 7 пъти ли? Исус ми казва: аз не ти казвам 7 пъти да му простиш. Аз ти казвам 7 по 70 всеки ден. 7 по 70 всеки ден. И изведнъж ще става чудно. Това 490 пъти всеки ден. Аз не вярвам никой от нас да писа го и днеска ти прощавам 325, после 389, още един път само ти прощавам и край, свършваме за деня. Който човек 490 пъти да се реши на врата си. Да бъде безумие, тези 490 пъти. Но Исус го казва с цел винаги бъди простителен. Защото ако човек не прощава, сърцето му влиза отчиви корени, омразия, идва тъмна. Аз Исус какво казва? Аз дойдох, за да възпася от тъмна. Разбирате ли? Ако човек не прощава, сърцето му влиза тъмна. И сега питам, защо Бог такава благодат не даде? Защо? Не е ли да хората няма ли да се възползваме от това нещо, да си кажа: аз всеки ден мога да си греша 490 пътя, като стигна 480, вече малко ми писат да ги направи. Защо? Разбирате ли? И това е чистостта на дело. Аз не се паща да разследвам. В човеците в нас имаме едно вложено нещо, човечествата ми чувство, казваме: един път ще му простя. Сигурен съм, че ви ще го казвам. 2 пъти ще му простя, 3 пъти ще му простя, ама 4-тия път вече не знам какво ще стане. Казва ли сте? Като малко пари. Има ли? Само има ли? Праведно. Не падат камъни. Имаме в нас късотърпение. Един път ти прости, казва. 2 пъти ти прости. Третия път слоничката ще се чупи. А Бог не казва такова нещо. Бог казва и не казва такова нещо. Казва винаги прощаване. И поради тази това решение в нас, дявола много пъти навърши. Защото ние грешим. Често грешим. Било то говорене, било то отсъждане на някаква критика, омразия, било то чрез псуване, било то каквото и да е било. Грешим. Така ли? Аз силно го кажа, смели бъде. Така е. И когато грешите, идва един път, дявола 2 пъти, 3 пъти, на 4-тия път почва да ти говори. Защото ти самият, тя самият има какво решение. 3 пъти грешите, какъв вярваш ли като? Вече не си никакъв вярвате.
Я не дело тия поредна за проблеми греховедени. Как говори? Имало ли такъв случай? Викаш, не дело тия повече на съд, да ти нещо по-големи греховедени група. Така ли? Да. Така е. Точно там е лъжата на Бога. Защото ако вие го примахнете и кажете, дяволе, аз Бог ви силна, той не ме осъжда. Казал ми 490 пъти пък, човек на човек да поща, колко повече Бог ще е силна. Аз пак искам да отида да помага. Лъжи човека, за да може човека да не отиде при своя баща, защото знае, че когато аз отида при Исус, той ще ме спомня. И аз сте при мен всички отрудени, обременени, и аз ще ви успокоя. Всеки ден Господ зато и казва Словото Свети, че протягам ръце към моите лица. Искам да знаете, всеки ден Господ чака с всичките ви трудни моменти, греховете вършите, с всичките ви неправда. И всеки ден е готов да ви прости, докато израстете, докато дойде един момент, когато да не искаш да правиш неправда. Но това иска зрението, иска духовно израстване. Когато дойде това духовно израстване, ти ще разбираш. Иска да разруши този кампаний Христос на дявола, дето говори в ума на човека. И си достоен, бе, ти правиш ели какво си, ти правиш ели що си. Не са лъжите. Бог те чака всеки ден да те дойде да отива всеки ден. Амин? Как ти чакаш? И ще ви дам за по-добър пример. Как ти чакаш детето ти, който има деца? Нищо, че прави били. Как чакаш да бъде с тебе, да го учиш, тате, не така, мамо, не така. Готов се, нали? Готови сте ли майките? Колко повече Бог? Зато и че никога не приемайте осъждения от дявола, казват, аз не съм достоен. Ще кажеш, Господ, научител ме, аз ще вървя при Него, за да мога да се уча от Господа, да прибъдвам в Неговото Слово, да израствам повече, за да дойде времето, когато да вървя както Той иска. Амин. И сега ще ви прочита стихове, да не ви да си мислите, че аз говоря от себе си. Да не бъде да говоря от себе си. Намира се в Лука 6, 37 стих. Слушайте. Не съдете и няма да бъдете съдени. Не осъждайте и няма да бъдете осъждани. Прощавайте и ще бъдете простени. Амин. Бог ми обещава това нещо. Другото нещо, което искам да споделя, е, че ние нямаме право и себе си да съдим. Живота ни, може би на мен, на всеки, на някой от нас са минали през нередни и неправилни неща от малко. Така ли? Обаче когато сме станали вярвали, че сме се покаяли и сме се отрекли от тези неща. Но с годините, с времето, идва нечестивият и започва да те напомня минали работи, които преди години на време, като си бил малък, като си бил по-малък, по-неопитен, по-боен, се извършват. Неща, които не са били редни. Или тогава, като вярващи хора, вече искаме да живеем често, почваме да се само критикуваме, само обвиняваме и да си казваме, аз не знам, и аз не съм добър човек. И това нещо расте в нас. А в Божието Слово казва, аз себе си не себе си. Зато, че ако имате осъждение от минали неща, не ги приемайте, Бог не те съди за това. Бог като почти прощава за време. Миналото връща само дявола. Миналото само дявол връща и да ви напомня. Не Бог. Бог като прости казва, не помня беззаконието. И Бог като каже, не помня, значи не помня. Наистина и не мога да се спомня. Той не го казва на майтап, аз не помня беззаконието. Казва, аз не помня, напълно ги изтрива. Всички телефони имате, нали? Като направиш беле с кошчето, може да лъдиш снимката. От кошчето, не е когато е кошчето.
Няма брой. Така е при Бога, когато изповядваме нещата си пред Бога, ни помни, Бог даже не ги помни. Така и ние нямаме право да връщаме. Стари спомени, какво сме правили, а сами на себе си да простим. Амин. И последното нещо, което искам да казвам, е, че казвам и съдете, за да не бъдете съдени. Помните ли историята с жената с камъка? Който и първ праведен, най-праведен, без грешен, да вземе камък и да хвърли към жената. То тя е грешница. Според закон. Истина ви казвам. Това говори за нас от нашите дни. Защото доста често ние станахме съдии. Кой е по-грешен, кой не е грешен, други е какво направил, трети е какво направил. А Словото казва, не съдете, да не бъдете съдени. И без да искаме уж говори, в сърцата си ставаме богове. Защото само един Господ Бог има право да съди. Когото и да е Господ. И един от братята проповядваше, как брат? Но тук пише да отсъждам, ние ангелите ще съдим. Тук не можем да отсъдим на житейски работи. Тук пише отсъждане друго, съдене друго. Отсъждането е да кажеш това е грешно, това е правилно, а съденето е да кажеш ти си такъв, он е такъв. Няма да бъде спасен. Две различни неща. Зато, че ако някой от нас е съдил някой, е хвърлил камък върху жената, без той самия да бъде поставен. Значи станем по-големи съдии и по-големи фарисеи от фарисеи. Защото Бог казва милост и сама е жертва, а ние почваме кой? Он? Какъв вярваше той? Аз го видях при това. Хубаво. Като си го видял, моля ли се за него? Не. Що го отсъждаш? Не го отсъждаш. Пред тебе не насъча да бъде. Кого ще да? Кой е съдя? Слушай, и Словото, което говори, то ще ви съди съдя. Зато и трябва да се покаем аз сигурно, за съдене на хората. Нямаме право. Никой няма право да се види. Защото никой не е право. Зато и аз вярвам, че след като църквата осъзнава тези неща, и вие го осъзнавате това нещо, знаете, че никой няма право да разсъди, нито вие да съдите, други ще бъдете по-спокойни. Даже да сте направили калган с съпругата си, или на работа с някого сте направили. Като знае, че Бог не те съди, чаката. Ще бъде спокойно. Знае, че ви се направил правилно, но знае, че Бог те чака. Знаете го, Бог те чака. Докато си жив на тази земя, за да те учи, за да те успокои, за да вземе това. Може би си казвате, чувам много проповедници, знаете, които говорят твърдо слово. Благодаря ви. Аз го чух от тази вечер. По Библията казва, Христи, ако вие имате нещо, което друг стиг, да е, друг ще говоря. Но аз едно знам, че Бог те обича много. Толкова много, че той е по-голям от всичките ти неможения. Всичките за слабости Бог те обича. И още те чака за да те знаеш. Благодаря, Господи. И може би още малко. Не знам кой е навътре. Не мисля, че тема тези случи. Всичко разбрахте ли? Всичко ли разбрахте? Ще съдим ли хората? Грешниците? Но това ще съдим? Не. Тия, дето ходят по улиците и спът там в града, ще ги съдим? Ние ще отсъдим, ще кажем, този човек не прави правилно. Значи не си съдим. Ако някой е съдия, нека дигне ръката си. Няма ли съдия?
Защо? Защото не иска да бъде човек. Много обича. Бог много обича. Не си приполяйте времето да бъдете с чуждите, да сочите някой с пръст. Защото другите и тебе ще сочат. Ако ще сочите някой с пръст, само за хубаво. Бог да те благослови. Но може 3 пъти те Бог да те благослови. Искате ли да кажете нещо? Само. И защото ще хвалим Бога. Искате да благодариш? Искам да благодаря на Господа. Може ли силно така от място? Искам да благодаря на Господ за това, че ме благослови, за това, че отвори врата за мене, за това, че ми даде благодата си, за това, че отвори врата, за да уча като медицинска сестра. За това му благодаря, за това го възхвалявам и прославям и искам да благодаря за това, че... Приехате в института за медицинска сестра. Приехаме в колеж с курс. Да. За курс на медицинска сестра. Да, курс за медицинска сестра. Слава на Господа, Бога да благослови. Много се радвам за Искам теб. да благодаря на Господ за това, че ни е събрал тук всички, че имаме възможността да бъдем тук, за това, че Той е винаги милостив и дълго търпелив към нас, за това, че прощава греховете ни, за това, че ни обича, за това, че ни снабдява и за всичко, за това, че ни даде подаръка с Исус Христос, за това, че ни даде вечен живот. Благодарим Му и... Слава на Господа, Слава на виждам Господ. си развълнувана. Слава на Господ! И ще имаме и след нас Бог така да даде, да имаме и Амин. Нека да чуем и другите слушатели. Ако искате да кажете, вие да сме дали каквото ви хареса. Искате ли да кажете нещо, да благодарите на своя Бог? Аз благодаря за всичко, което си вижда за моето тяло, за моята душа. Благодаря му, че имам душа на храма ми, да му хваля да слушам песните ми, защото когато слушаме Словото, оттам ставяваме се, оттам ставаме по-големи ми, защото Той Святи Дух, който обучава нас, който движи се в нас, който Той ръководи всичко и Той направи всичко. И небето направи, и земята всичко, каквото виждаме, Той направи. Той само казва една дума, една реч, Той всичко стана. Аз благодаря за всичко. Скоро време ще се прибере в България. Обаче има една част от сърце, което не е напълно дадена на Бога. Бог го иска. Не го казвам, не те питам, аз само го предавам. Аз не те познавам ли се? Там ще се разбира. И когато предадеш тази част, ако я предадеш, ако не нещо няма се случи в живота, станеш изпълнен Божиите ръце. Само едно хубаво, ти на хора не служиш на Бога, каквото правиш за Бога ще го правиш. Не очаква хората да ти кажат да. За какво ти казвам си време, че да това? Защото виждам kako го направено всички и защото чувстваме и присъствието в мен. И даже дори припера, защото не може да направя в присъствието ми. Благодаря за всичко. Аз ти говоря нещо, което ще стане с това. Само че тази част, като дадеш, също употребява повече. Защото ето разкривам ти повече неща, ще направя сега за други хора. Не, когато почне Бог да работи с теб, ще направи сега за други хора. Ще се опитат да те втиснат. Но не помня, обичай да бъдеш всичко. Знай, че на Бога се решава на това. Обичай ли всичко? Това ще стане скоро. И се прегледа на Бога сърцето на част, която ще даде да бъде. Тук иска да каже нещо. Слава да бъде на Неговото голямо име, защото Той заслужава в трудности и изпитания, което преминаваме, Бог ни помага във всичко. Слава да бъде на Неговото голямо име. Амин. Искрени
Пастор Ван да каже нещо? Друг иска ли да каже нещо? Съвместни проблеми, къстите, да ви само 2 минути. 1 минута. Искам да ви кажа само малко, едно нещо, което Бог вложи в сърцето ми. Искам да ви го кажа. За 4-5 години, където съм в Господа, Бог почна да ме научи на едно нещо. За да почнеш да просперираш в духа и да ходиш в духа с Господа, Бог почна да ме научи на едно. Когато брат ти вземи къща, когато вземи кола или когато нещо просперира в даден в живота, ти се радвай заедно с него. Ако това нещо го правите, Бог на вас ще ви даде двойното. Ако това нещо нямало в един християнин, няма как да вървиш напред духовно. Ти просто трябва да се радваш, че брат ти е постигнал нещо. За това, което той има право, да се радваш повече. Когато ти го правиш, Бог ще те възнагради. Двойно прави. Ето това е цялата. Амин. Бог. И тъй като наближава времето да се отиваме след малко, има ли някаква нужда да се помолим за нуждата? Аз да кажа. Кратко. Слава да бъде на Бога, Божите брати и сестри. Наистина, Божията помощ бях в една църква, където има черноки мои братя, има и бели мои братя и сестри. Благодаря на Святия Дух, че моите мили братя и сестри пеят помазани песни и се радват в тази църква от 10 тя до 12 години се свърши. Аз обичам да бъда винаги в радостта на Господа и в мандат на Святия Дух. Много благодаря наистина на Святия Дух, че Той дава тази благодат, защото наистина по благодат ще бъдем спасени и по милост Божия не си заслужаваме. Зато и благодаря на този милостив Бог, който много ме обича. Много му благодаря от цяло сърце и Амин. И Господ, който иска да се усъвършенства, Господ ще го усъвършенства в Христос и Господ ще да го направи победител. Умолявам ви, ако видите, аз искам да бъда усъвършенства в духа и наистина да живея за моя цар и наистина винаги да го хваля, винаги да го величая и да отдавам всичката слава на Свята Троица. Той иначе го обичам и той ме обича, всички ме обичат, нека слава да бъде на Господа. Амин. Бог да благослови. Който човек съм синджир, да го вършиш, пак ще скъса синджир, пак ще го вършиш. Опитвам се да го спира и брат, той каже, да застава как Бог да го благослови, да забили да го кара на каяне. Заповядай, майка ти кажа. Още когато ти ми писна, аз в този момент всичко остави, се моля. Защо ще се помогна? Какво се случва? Сега казаха, че на Америка не е Русия. Лошо е да се. Ти можеш без пари на що? Може да Ти говори за с майка. Аз съм да се помогна. Молитва на покаяние на правото. Господи, приеми ме. Аз съм аз Господи. казах, че тя беше под наркотика, която беше не можеш така. Говори за Исус Христос, за жертвата, че Бог те обича. Не гледа миналото какво е било, да се покая само. Да я приеме в сърцето си. Неговата кръв е силно да изчисти, като Бог го отмоли и каже, и ще каже, стата се.
гледаме това, поне го знаем. Всички сме за ние не знаем голямо да бъде се наблагодари, да, да не. Защото има случаи, когато Бог не се реално ментално, но да не се главно, когато светим човек е доктор. Обичате майка? Силно ли обичате майка? Ако Бог повече от нея, но те да всички. Говори ние пък допълнително само, за да може да се спали. Если Господ ти се казва, твоите рани и целение да развиш. Амин. Просто искам да те науча, че най-важно на първо място е живота, душата на човек. Просто всичко стана. Как се казва малко? Амин. Нека се моля да... Сякаш вашата майка е болна. Нека така се моля. Че не пуснеш ли помня? Отче, идваме нека издигнем на всеки Господа. Господи, идвам до Тебе в името на Исус Христос, за миг те молим, татко мой. В името на Исус и в кръвта на Исус. Прилагаме кръвта на Исус, Господи, и изповядваме в нея здрави, Господи. Заповядваме в името на Исус да изсъкнат тези разсеяни, Господи. Както изсъкнат спокинята, така в името на Исус смъмнем тези разсейки и заповядваме да изсъкнат, Господи, за да дойде здраве в кръвта на Исус. Защото е писани, в Неговите рани ние сме изцелени. И ние приемаме, Господи, това е изцеление в живота на Исус. Чрез Исус, Господи. Халелуя, благодарим Ти, очакваме, Господи, добри новини, очакваме за славата Ти, Господи, да има добри резултати, Господи. Амин, да. Друга нужда имаш. Татко, молим се, Господи, за протекция и защита на всички хора, Господи. И да изцелиш всеки един болен, но преди да го изцелиш, Господи, защото човек може да не те постави. Аз те моля Ти да се намесиш, да знаеш, че Ти го изцеляваш, за да бъде славата за Тебе. Слава да бъде на Тебе, Господи. Човекът, който бива изцеляван, да осъзнава, че Господ прави за него това. Да докоснеш сърцето му и да го приближиш близо до себе си, Господи. Защото на първо място е душата си да спаси човек. Защото и целият свят да спечели. Това Бог, Господи, ако душата си загуби. Слава да бъде на Тебе. Само благодаря Ти, Господи. Сега Те моля за документите на хората. Тези, които, Господи, имат документални проблеми. Така направи, че правителството да вземе решение да бъде добре за нашите братя. Да имат право да работят, да сме заедно, да идват семействата, да идват тези, които имат желание. Така направи, Господи. Ние не знаем с нашия ум, но с Твоята промисъл Ти можеш да променяш закони, времена, съдби. И ние да молим, Господи, да протегнеш ръката си, да бъде тук сред нас, да бъде в нас за добро, Господи. Да ни дадат право на тези, които нямат да работят, Господи, законно. Да, Господи, мой свят. Слава да бъде на Тебе. Друг има ли нужда за някакво време да се помогне? За Тебе. Друг е. Страх има. Къде дойде този страх? Страх не е въз. Как те е? Въз. Мат. В името на Исус Христос взимаме власт над всяко едно зло, над всеки един нечестив дух, демонична сила, който завладява това тяло или мисли. Взимаме власт, вързваме ги и заповядваме да напуснат това тяло. Разчупваме всяка едно окова на проклятие, което е дошло чрез него семейство, прародители. И Те молим, Господи, прилагаме кръвта на Исус Христос, да го направиш готов в пълнота. Сила да дойде от Тебе, Господи, да освободиш ума му, да бъде посветен съд, Господи, да бъде посветен съд,
да бъде посветен съд, съд за Твоята почтена употреба, Господи. Изпълвай го със Святия Си Дух. Изпълвай го със Святия Си Дух. И това място, което е било завладяно от зло, умий го в кръвта на Исус, Господи. И нека Духът Свети да обитава в името на Исус Христос. Слава да бъде на Теб. Ще да бъдам да си на и Той е на Исус Христос. Той е Твой, Господи. Писано двама или трима, които по каквото и да поискат Моето име, аз ще им го дам. Ние искаме, Господи, Ти да царуваш в Неговото сърце, да изпълниш това тяло със Святия Си Дух. И вместо страх да има увереност и обич, Господи, и да води Твоето хора към покаяние, Татко мой. Всичко искаме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Как се чувстваш, брат? Как разбрах, че си Бог? Как разбрах, че си Бог? Дойде ти топлина и топлина ти дойде. Богата да си. Да те изпълва и да те води повече към по-друго и по-добро. Ами се хваляме на си, да бъде това. Там. Ще бъдам да си. Съдавам на Татко. И голям Те, Господи, да следим. Дай мъдрост, Господи, сила, водителство, Татко мой. Аз знам, че смирените това Ти ги въздигаш, Господи. Молите, Господи, в името на Исус Христос, Татко мой. Употребявай го, Господи, за славата Си. Толкова много, Господи, обич, мъдрост, разбиране и водителство му излезе Святия Дух. Че когато стъпни, където ходи да носи хора на покаяние, Господи, небето да бъде с него и не само небето, светият Израилев, Бог, цар на небето и на земята. Там, Татко мой, ако нещо през годините Ти съгрешил, волно и неволно прости му, Господи. И Той нека се прости, Татко мой, и дойде в живота му. Татко, Твоето пълно водителство, възстановяване, лидерство, Господи. И там, където искаш, Ти го прати. И където отиде, Господи, хората да плачат, да се покаяват, да Те приемат. Но първо Него, Господи, там, където искаш, го изпрати. Научи го да слуша Словото Ти, да чува гласа Ти ясно, за да бъде инструмент в ръцете Ти, Господи. Да бъде усъвършенстван до такава степен, каквато Ти искаш, Господи. В името на Отца, Сина и Святия Дух, ние вярваме, аз знам, че вярвам, Господи, че Ти работиш и започна. И си работи и ще работиш още повече в живота на Господи. В името на Исус, Отца и Сина, Святия Дух. Амин, Господи. Благодаря Ти за Него. Благодаря Ти, Татко мой свят. Благодаря Ти, Господи, за все. Алелуя. Искам някой друг да се помоля за Него. Аз заповядай там. Кто се моли? Окей, брат, Амин. Отче, Шамалон на Сигурно, на Сибара, Мирко Първо, и на Сакалон на Шакалон да си. Ти знаеш, Господи, нашите ръце ни изцеляват, Твоята изцелява, Господи. Защото Твоята ръка беше прободена и там има рани, Господи. И в тези рани ние получаваме изцеление. Писано, протягайте ръце на болни и те ще оздравяват. Защото ние протягайте нашата ръка. Ти Твоята свята ръка протягаш, Господи. Твоята мощна ръка, Силен на всемогъщия Бог, протягаш. И е писано, призовете ме в ден на напаст и аз ще ви успокоя. Ето сега призоваваме Ти, Господи, успокой брат ми Таню, майка му, Господи, здраве, децата му, семейството му, пробеси за него в пълнота, да бъде спасен, Господи, в деня, когато те срещне, да те срещне, Господи, без да се срамува от себе си, а напротив, с радост, когато дойде времето му,
и да живее в тази земя един пълноценен живот. Живот, Господи, достоен, с радост в Тебе, защото е писано, който вярва в мене, ще излезе от тъмнина и ще ходи от слава в слава. В Твоята слава, Господи, не нашата слава. Благословен да бъде Твоето име, Господи. Аз Ти го оставям в Твоите ръце и знам, че в Твоята ръка никой не може да го вземе. Никой не може да го вземе там. Исус е дръж в ръката си и нека животът му бъде живот на радост. Благодаря Ти, Господи, в името на Отца, Синът и Светия Дух. Амин. Бог да те благослови. Как се чувстваш? Вътре топлина дойде, милост дойде в тебе. Не знам, защото когато Бог ми просто хората тестват в мене, идва нещо в тебе. Да ви благословен. Мислите ли още да се помоли за някакво нужда? Ако не, да дадем възможност на братите да варение и да разпуснем се варение. Заповядаме. Докато сте тук, имаме на 7 октомври, тук ще се проведе 4 часа филм ще прожектират. Може да покажете вярващи хора, невярващи хора. Целта е евангелизация. Ще се почерпи тук самата английска църква от организирани и организирани, но няма да има българско движение. Ние ще бъдем тук и ще бъдем като участници за тези хора, които ще поканим душите. Може да им раздадем брошурки. Знаете им, където на 7 октомври от 4 часа следовят. Невярващи филмът няма да бъде за Исус. Ще бъде някакъв филм, целта е благовестие. Дай му някакво глобетно да дадат на хора. Ами, стигам ти Царю. Милостта ти огромната ти. Халелуя. Халелуя. Милост, милост, милост. Халелуя. Халелуя. Стигам ти Царю. Halleluja, salven si Твоето приветствие. Thank you.
Yeah.
Този тази седмица да бъдете наистина светлина, носеща Исус на хлеб. Амин.